Здравей, Дивна! О, здравейте! Може ли да ти зададем няколко въпроса? С радост ще ви отговоря. Озвучавала ли си други материали, освен аудиокниги? Да, имам удоволствието да съм сбъднала друга моя детска мечта, която беше да озвучавам анимационен филм. Между другото, тогава героинята ми много приличаше на мен, или по-скоро аз приличах на нея. Какви упражнения правиш, за да се подготвиш преди записване? Между другото, използвам упражнения, които по принцип правя, когато се разпявам. Тях ми ги сподели Етиен Леви, които са малко смешно изглеждащи, но пък много работят. Можеш ли накратко да опишеш аудиокнигата, която записваш в момента и защо би я препоръчала на аудиторията ни? Игра на маски е тин книга. Много от темите, които се засягат в книгата, са абсолютно не само реалистични, но пък и такива, които могат да послужат и на по-големите, вече пораснали тинейджери. В нея се открива много истина, наистина за това каква е вечната борба на човек да може да преоткрие себе си, да бъде смел, да бъде себе си. Слушайте Игра на маски от Бени Хюбнер, български автор, защото със сигурност маските ще паднат.